Здравейте, приятели! Изключително съм щастлив, защото имам късмета да работя с много разбрани хора. Днес се обадих на ръководителя на телевизията и го попитах, може ли да закъснея за репетиция? А той вика, това можеш само да го сънуваш. Каза си, какъв разбран човек. И легнах да си доспя. А вие отворете широко очи, защото е време за шоуто с Иво Сиромахо. Вечерното шоу започва с... Очарователните момичета от балет Магаданс и талантите от Куко Бенд. Добър вечер, уважаеми зрители. Известно е, че българинът изобщо не обича да плаща, затова и една новина разтревожи всички наши сънародници. Вижте, Мета пуска платен Фейсбук и Инстаграм в Европа от ноември. Това е краят. Посегнаха ни на най-милото. Обаче ти от Фейсбук не знаят, че българин е по-хитър от тях. Ако българина го накараш да плати за Фейсбук, той ще чака да го качат безплатно в Замунда. Всъщност Фейсбук става платен само за тези, които не искат да ги спамят с реклами. Предполагам, че Зукърбърг е откраднал идеята от нашата телевизия, плащаш 78 стинки и гледаш телевизия без нито една реклама. Чиста работа. Господин Зукърбърг, как си представяш ти да вземеш пари от българин, бе? Къде си тръгнал срещу нация, която е изобретила незаконния адблокър на двете поредни реклами в YouTube? Как ще вземеш пари от човек, който не си плаща осигуровките и гражданската и изповядва имотни сделки на по-ниска цена, за да плати по-малко данъци? Напротив, българина ще вземе пари от тебе. Аз от сега ти казвам, ако не искаш да ти излизат хилядите постове на българските лели и баби с котенца, цветенца и кафенца с надпис "Добро утро, приятели", плащай си, бе, човек. Освен това, господин Зукърбърг, ти българина с реклами не можеш да го оплашиш. Той обича да гледа реклами. Той трябва да знае каква седмица са пуснали в супермаркета. Италианска, мексиканска, азиатска. Къде тая седмица олиото е с 3 стотинки по-евтино?
Ако не вярвате, вижте шоуто на Цитиридис. Там най-смешното е рекламната пауза, в която Стоичков рекламира лютеница. Уважаеми зрители, вчера новия кмет на София Васил Терзиев официално встъпи в длъжност, но пък Столичния общински съвет не успя да се избере председател. Проведоха се 2 гласувания и забележете, при второто гласуване имаше 12 недействителни бюлетини от общо 44 гласа. Голяма работа са нашите общински съветници. Това са интелигентни, образовани, готини хора. 12 недействителни бюлетини. Разбирате ли за какво става въпрос? После се чудим, що е имало над половин милион недействителни бюлетини на местните избори. Щом избраните за общински съветници не могат да гласуват правилно, какво става за другите хора? Така Борис Бонев от Спаси София не успя да стане председател и тепърва ще трябва да се договаря с глобка и на местно софийско ниво. За предизвикателствата в столичната община ще поговоря с новия кмет на София Васил Терзиев. Здравейте, господин Терзиев. Здравейте, да, здравейте. Много е така приятно да го съм при вас. Наистина е готин, кул, наистина. Позитивен. Така е. Аз искам да кажа на всички зрители честит 10 ноември, така на патерица. Мога да кажа за моите опоненти, Ванчето и Хикимян, че направо ги глътнах. Като един десерт. Десерт? Да, десерт ги глътнах. А знаете ли коя е любимата ми книга? Коя? Така, коя? От малко обичам 10 малки негричета. Добре. Нищо, че те сега промениха, нали? 10 малки чернокожи, които тичат в нощта и така нататък. Иначе като модерно столично газарче, понеже така искам да ме приемат софиянци, онзи ден бях на Молец. В зала фестивал, нали? Не. Друг Молец в Банкя. Молих се на Бойко да подкрепи Борис Бонев и аз винаги се опитвам да имам план Б. Искаш ли да ти образувам изречение, съставено само от буквата Б? Да, кажете. Без Бойко Борисов, Борис Бонев, Бадеева ще бюрократства. Бенг, бенг. Да не се разсейваме. Кажете ми, как премина първия ви ден като кмет? Беше много кул, бих казал. Кул. Преди да вляза в кметството ми лиснаха едно канче с така вода. Викам, това е вода, нали? Те не. Това са сълзите на Хикимян. И между другото искам да поздравя и вашия ръководител, който и на тези празници ще постъпи като истински арменец. Ще ви скрие кеш-кода. Кеш-кода. Аз между другото прочетох в пресата, че на изпроводях Фандъкова ви е направила интересен подарък. Нека да го видят и зрителите. Фандъкова подари личната си каска на Васил Терзиев. Да, наистина е така. Благодаря на Кака Данче за интересния подарък. Аз се попитах защо ми подарява каска. Тя каза, за да те пази, когато Пеевски ти набива канчето. Освен това, ми каза, че тази каска е вълшебна. Слагаш си я и от един обект цоцаш 5 пъти ремонт на ремонт.
Да, просто ние програмисти го наричаме в период, нали, непрекъснато се въртят нещата. Кажете ми така, един въпрос в бъдещето да ви задам. Вие за каква София мечтаете? Благодаря ви за този въпрос. Мечтая си за онази стара София от преди години. София на моето детство с много зелени площи, детски площадки. Ние като бяхме деца по цял ден си така шляехме навън, играехме. Така беше, а днес децата, за съжаление, няма къде да се играят. Няма да забравя, когато бях още на 8 годинки, играехме си по цял ден навън в квартала, цял ден и вечерта се прибирам, целият мръсен. Казвам, мамо, ще влеза да се изкъпя. Тя каза, добре, но не забравяй преди това да си свалиш микрофона. Трудно детство сте имали. Трудно детство, наистина. Очевидно се е отразило. Трябваше много да слушам като малък. Очевидно ви се е отразило това, че сте от семейство на Държавна сигурност. Да, отрази се. Между другото, майка ми, дядо ми, баща ми, чичо ми, бих искал да кажа, че това са уникални хора. Те благодарение на това развиха страхотни умения. Те са единствените, които могат да подслушат цяла песен на Михаела Филева до край. Железни нерви. Железни нерви, наистина. Това е просто... А между другото, обвиняват ви, че ваши хора са атакували Ваня Григорова за това, че била ромка. Често казано, и аз имам съмнение относно нейния произход. Произход или произход, между другото? Това е много интересен въпрос. Аз, между другото, аз също си дам в този въпрос произход или произход. По принцип, веднага бих се обърнал към ваш колега Вариан Бачев. Той какво каза? Той каза, че произход, но вече не му се спори с всякакви хора, които... Него му е дошло. Вече му е дошло. Какво искате? Да, така. Добре, просто вика, не ме занимавайте. Не ме занимайте, да. Иначе, както казах за нейния произход, защото не мога да излезе, кажа ли произход, трябва да търся друг изход. Нали, не мога да се срещна с него очи в очи след това. Така е. Значи за нейния произход, не знам дали Ваня Григорова е ромка, но ще ви кажа, че като видя тя гъмзата, очите й светнаха. Направо светнаха. Това е сигурен знак, че нещо има. Очите й светна. Да. Иначе няма нищо против ромите. Ние в ППДБ си имаме роми. Така ли? Ами да, според мен депутатката Елисавета Белобрадова и тя е ромка, защото стана ясно, че не си плаща ток. Така ли? Да, така става. А какво мислите за идеята на Ваня Григорова да се направят повече тоалетни, защото сега нямало достатъчно тоалетни и хората ги било страх да излизат? Да. Наясно съм с проблема и вече съм го решил. Намерил съм начин как старите хора да се разхождат спокойно из София, из една хубава чиста София на софиянци. Как ще го решите този проблем? Ще направите тоалетни? Не, няма да правим. Просто Столична община вече ще раздава памперси. Памперси? Ето интелигентно решение отново. Абсолютно, да. Индивидуално. Строго индивидуално за всеки. Вие обявихте, че започвате война с графитите по сградите. Точно така, да. Къде се е чуло и видяло всяка втора сграда да е с грозни графити. Да. Аз смятам да изтрия всички от тези надписи. Знаете ги, песъка е ухо. Песъка е ухо. Аз смятам да ги обнова на тяхно място. Най-малкото да напишем поне Васето е ухо. Да, най-малкото. По-актуално. По-актуално ще бъде, да. Последен въпрос. Как ще коментирате, че половината от общинските съветници Софийския общински съвет не са родени в София? Ами да, това е доста несправедливо. За да има истинско представителство на софиянци, 90% от съветниците трябва да са от село.